първия път расти. Момия замакваш там. Стефчо, остани назад. Вратни назад. Стой малко. Лези наляво. Аре, Ниво! Оттен дойде грешката, оттен дойде втора грешка. Как е на главата, бе? Оскар. Уми правиш ли Томи? Играй. Айде, концентрация. Заедно! Дай Русти! Ето я! Браво, Мите! Да! Сам! Ники! Абе, Николай! Ма дай подай, бе! Стефчо, на опита! Вас Алфа. На бяла линия. Бягай Максиме нагоре. Николай на бяла линия. Коска влез вътре. Кошка леко вляво. Коце, фали го ти сега! Коска! Дай! Коска за теб! Коце! Какви сте отиграния? Добре, Ей, Йоне! Дай на Руе! Коце! Отиграйте се, не ви тръгвай напред! Просто си препредайте хората! Давай, преси, не се изхвърля! Митко, тръгвай по дупка! Коска ти! Да! Абе, напред я поеми, бе! Не бързай! Браво, како! Митко! Ай, поеми я напред, бе! Браво, Стефчо! Мати за спалата работа! Кошката! Ръсти дясно! Стефчо, вратар! Не бързай, Ивчо! Отвори преси! Покажи! Не бързаме! Стефчо, дай опция! Ръсти, качвай! Спокойно! Хайде! Още! Ей, Йоане! Дай! Ей, Йоане! Със супер пренебрежение играеш, бе! Още от самото начало с пренебрежение играеш! Леко се! Коска би! Добре, века, Марио, Буров! качи! Дай, Марио! Стефчо, айде, Стефчо, близо! Пас! Стефчо, подая, може и назад! Дай, Роска! Греша! Търпение! Пак потря! Айде, превърти я! Не бързаме! Така, Ръсти! Тули, Бошка! Да! Стефчо, след вътре! Да! Към Буров да си готов! Сам си! Дай опция за игра! Напред играй! Дайте му опция! Дай линия за игра! Преси! Сам! Айде, Божи! Добре, Беше Марио! това, бе! Какво беше това, бе? Път се отвори! Преси!
чакаме второто и третото. Ивчо! Чакай, бе! Ма ти виждаш ли го, бе? Погледни, обърни се, бе, момче! Какво е това, бе? Никой не те бие! Макси, ела на линията на вратара! С дъга, Макс! Макс, дъга! Да! Хайде вляво! Стефчо средата! Да, там! Да си се! Сам! Леси! Тръгвай, Люба! Айде, айде! Я се обърни тук! Тук! Вие сте заспали, бе! Свалете топката на земята, придвижете си и нека да върви! Ей, Йоане! Един кал! Може по-стани! Коцев! Коцев снежи! Насти качи! Още! Стефчо, фали в средата! Роска леко вляво! Давай! Камбуров, затваряш Йоан! Може ти! Камбуров, ти не си отворил, бе, момче! Добре! Излез! Бързай! Стой вътре, Ръсти, стой вътре, там е Макс! Стефчо слез! Долу! Добре! Браво! Може пак! Сега си ти! Коцев тук! Пробвай я! Да! Не бързаме! Колко фуда, бе, какво ми е там, бе? Скъси, дъга! Слез! Браво, Максиме! Добре! Опитай да запазиш преска! Дай, Роска! Едно вратар, Любо! Дай! Ширина веднага! Не бързай! Кой са брани? Излизаме заедно! Заедно с групка! Леси, покажи! Да! Стига назад! Николай, огледай се! Браво! Той Камбуров навътре ляво! А, така! Запази я! Браво, пас вече! Ей, Йоане! Коца отвори! Не бързай да ритаване! Дай преси! Сега не! Ляво! Дясно! Добре, Стефчо! Какво е това, бе, по линия Камбуров? Бате, какво е това, бе? Излезе! Аут! Абе, Камбуров! Абе, играе по линията, бе! Любо, ще отвориш ли? Кажи ми! Идва! Бошко, остави го! Влез в средата! Браво! Айде да не седи, бе! Двамата! Коца, що си да Къди? назад? Камбуров, събирай! Айде, трябва, брат! Не бързай! Дай там си я вземе! Добре! Подреждай! Да го бие за първа! Дай, Божи! Дай там, Марио, дай! Дай си я вземеш да не се обръща! Много лесно! Стефчо до него да си... Леси навътре! Браво, Ръсти! Пас вече! Николай, линия на пас! Ай, път си ти! Подреждай! Подреждай! Марио, слез! Любе! Да, преси! Първия път! Смени се! Горе! Ей, Йоане!
Дърпай назад, Камбуров, дърпай назад, той ще дойде. Хайде, дай! Вътре! Креси! Креси ти на втора! Не да влизаш вътре! Макси, хайде! Долу му да би! Тръгвай, Николай! Браво, Макси! Браво! Сам си напъртай! Дай! Можеш сам Вите, си! дай! Да, момче! Браво! Поблизо да ти! Браво, Маньо! Още! Луп! Луп! Да! Ян! Прегуд! Добре, Божи! Горе! Не насаде! Да върви! Намалете докосванията! Креси да не се върти! Айде, блеска! Куца не пъртай! Здесь! Трима от нея да те бие. Дай Роска затваря! Ви си я вземеш! Его Рус! Браво! Браво! Не бързай! Дримал! Кой е това, бе? Друга! Горе, Божи! Продължия! Да, дай расти! Запази я! Браво, Йоане! Браво, Божи! Айде, Маньо, върви! Браво, Камбуров! Добре, излезе! Браво, Камбуров! Мески дядо, трибунал при мен! Кажи ми! Трима! Три калпа, двама горе! Николай, остани среда, Камбуров, ела! Йоане, качи! Абе, Камбуров, яла тук! Абе! Да! Стефчо, зад теб! Ако сменят местата, просто ги предупреждайте! Дълга! Дай, оп! Мина! Нищо ти! Камбуров, ти къде си, бе? Леле! Де си качи! Абе, Камбуров, по тебе дойде целият проблем, бе! Лук! Легай! Айде, да отели, бе! Камбуров, ти къде трябва да си, бе? Отели! Ела! Къде трябва да си на тази ситуация? Роска! Мини от ясно! Маньо! Ела отзад защитник! Креси! Мини вляво! Трима! Газ! С нея газ! Люба, от теб те няма никъв, Аз запазявам! Отце! Ти прес! Дай! Събрани! Напред! Да! Тук да не минава! Тръгвай, бе, расти! Преси, стига сме се въртели! Браво, бе, Митко! Ама вие седите, дай! И Макси ходи! И Манов ходи! Стефчо! Стефчо! Сам ти е вдясно! И Патрик и Роска! Максиме! Моли да виете, че 4 пъти се върти и вие не му се предлагате и го затваряте! Расти! Мисли вътре! Идвай, Расти! Митко! Добре, Маньо, браво! Как ще се пазиш? Отиди с главарите ми, бе! Аре, ритмия, бе! Блок веднага! Ники! Ще те играе! Дълга! Браво! Дай преска! Браво! Дай, Максиме! Не, нищо. Роска! По време! Идвай!